So Matthew says it's going to take about 2.5 hours. Често славата върви ръка за ръка с самотата. Често любовта се оказва унищожителна. Често не си сянка на ролята, която играеш, а самият себе си. И тогава се случва да разбереш мистерията на времето и своето място в него. Гледайте Жулиет Бинош и Кристен Стюарт във филма на режисьора Оливия Асайас «Облаците на Силс Мария», носител на наградата Сезар за най-добра поддържаща женска роля по военния телевизионен канал.